Здравейте и добре дошли на мой YouTube канал. Това видео ще бъде посветено на дневната прогноза за 8 януари и да видим какво да очакваме през петъчния ден, какви са основните насоки и тенденции и в различните сфери от нашия живот. Ще разберете ако останете до края на видеото, а също така можете да дойдете и във Facebook страницата ми Астро и Таро с Ади. На Кирилица се изписва, там качвам всеки ден на астрологичните дневни прогнози. А сега да насочим вниманието си към общата тема. На 8 януари която е херофанта или жреца в Тарото под номер 5. Днес основната тема ще бъде по-скоро свързана с нашите вярвания, с нашите традиционни убеждения, с религията, може би за някой от вас това ще бъде от значение, с традициите, но и с нашите взаимоотношения, особено брачните взаимоотношения. Абсолютно не ще ще е такъв един традиционен ден в който много ще разчитаме на нашите морални принципи, на нашите морални вярвания, но също така и е на нашите религиозни а, вярвания, така че тук а, много особен е денят, защото той хем е свързан точно с, с религията, но същото време и с брачните отношения, с договорните отношения, също така, но и тук ще имаме някакво съдружие. Аз самата карта е, усещам по-скоро политически настроена. А, в световен план някакси тук конкретен човек ще изиграе много важна роля. Виждате тези ръце тук, които се здраво се стискат. Това е съдружие. Така че ще бъде изключително интересен денят. Някой ще изпъкне, може би, конкретна фигура ще изпъкне, но в, в, в чисто битов план най-вероятно това ще са брашните отношения и моралните възгледи също така. Да видим в, в любовен аспект какво да очакваме. В любовен аспект обаче тук имаме един така, учен, който се опитва да прави някакви химични реакции, така че тук химията, химията между а, хората ще бъде много такава силна, в същото време някак си... А, ще търсим по-скоро интелектуалната връзка. По-скоро ще има да учим от взаимообмена между, между нас и другия човек. Тук ще се получи една химична реакция, но дали ще последва експлозия или пък нещо стойностно, <съкъс> това ще разберем през, през деня. Но тук внимавайте, защото отровата прави дозата. А, така че внимавайте в личните взаимоотношения да не се набъркате в някакви малко потки, в по-отровни отношения. Учете се от, от другите, учете се от партньора, общувайте, комуникирайте с него, но вземете най-ценното и най-полезното. Това мога да ви дам като съвет тук. Учете се! Учете се, защото точно и, и точно тази карта Пажат на мечовете показва, че е време за учене на нови уроци в, в любовта. Така че. Ние още взето нищо не знаем за любовта, това ни показва и а, самата карта. В а, професионален план... Усмица жезли. А, щеше да е добре, ако беше на мястото тък на пажът, но добре в професионален план... Много срещи, много активен ден. А, общо взето ще се опитваме да свършим а, всякакви задачи. Ще тичаме напред назад, ще ни звънят, ще отговаряме на имейли, ще отговаряме на съобщения. Много подвижен ден, свързан с пътуване, с а, някакви разходки за тези, които нали са без, без работа, но очаквайте. Раздвижване именно в, в професионален план. Много срещи, наистина страшно много срещи и една от тях някакси ще ви оцели точно в десятката. И ще е точно предложение за вас, за тези, които си търсят работа. Така че обръщайте внимание на всякакви обаждания, на всякакви имейли. В финансов план... У, в финансов план имаме колесницата, което е добре, защото сякаш се отваря, отварят се възможности в, в финансов план. И тази карта и тази карта са много дейни, много активни, много амбициозна е тази карта. И в случая тук е добре да впрегнем в. Ам... В общ пряк а, добрите и по-неблагоприятните възможности. Така ще излезем от а, криза. Ако, ако някой от вас са в криза, смятам, че сега е момента да, да се вземете в ръце и да започнете да действате, да правите някаква промяна. Обаче забелязвам тук на самата м колесница, че имаме 4 четворки, което също е интересно. Да се анализира, защото четворката е структура, четворката е форма, четворката е успех, когато си се трудил изключително много. Да, тя в един момент е и като кръст, като изпитание, като вяра също така, но когато имаме предизвикателство, между другото, това съм го научила от в, в, в някаква лекция, точно така, в една лекция, астрологична лекция. А, че когато ти е трудно и когато си на кръс, някакси ти е кръстопът на ситуацията, се качваш отгоре върху кръста и поглеждаш а, самия проблем, който, който имаш. Защото именно когато се отдалечиш от самата конкретна ситуация или проблем, само тогава ще можеш да вземеш адекватно решение. Това е много важно при кризи, защото смятам, че тук... А... Така, повечето хора изпитват а, криза в, в финансов план, но е добре просто да се отдалечите от тази криза, от този проблем, да погледнете отстрани. За това естествено се изисква много работа, много духовна интелигентност. А, защото, нали, то е лесно да се каже. Аз ви го казвам това нещо, но то е много трудно. А, но това е, това е принципа на четворката. Когато ти е трудно, да да се качиш отгоре и да погледнеш с, с, с безпристрастен поглед над проблема, който имаш. Защото всеки проблем си има решение. Така че тук колесницата абсолютно ни дава възможност за действие, възможност да използваш. Както неблагоприятните условия, така и благоприятните да си ги впрегнеш, за, за да можеш да излезеш като победител. Именно за това харесвам Тарото, защото ти дава много интересни отговори и възможности как можеш да разрешиш проблемите си. Естествено, трябва да имаш погледа, трябва да имаш конкретното настроение, за да ги виждаш, защото много пъти ам, нали, гледаме едни карти, обаче нищо не, не откриваме в тях. То е същата работа и с астрологията. Гледаме една натална карта... И нищо не ти идва на, на ум. Какво да кажеш? Блокираш. Обаче, след време, когато пак я погледнеш, вече виждаш една, една перспектива. И вече виждаш възможностите на тази натална карта, как може индивидът да се възползва от това, което има, за да, за да може да, да осъществи потенциала, който му е заложен. Защото във всяка една карта. Говоря за Тарото, има потенциал за реализация, но дали тя ще се реализира, зависи от индивида. И когато има ам, коментари от, въпро... от сорта на, ами, ти нищо не ми позна, или това, което аб, говориш, са пълни глупости, а, нищо не се е случило, ами, а, то не е в мен вината, защото всяка една карта ти дава потенциал. Затова не всяка прогноза ви отговаря на вас самите. А, така че това това е моето така отклонение от, от, от дневната прогноза, но за това исках да ви кажа, че да, хубаво е, нали да кажем, какво означава картата, но да ни даде и възможността да погледнем от друга перспектива и да си разрешим проблемите. Затова харесвам тарото. Но както казах, трябва да имаш а, конкретната Конкретния поглед и настроение, за да можеш да ги видиш тези неща. Добре. И последно, съветът на картите към нас. Justice или справедливостта. Справедливостта в случая говори. А, вижте, тя е много, много говоряща тази карта, между другото. Да не съдим. Да не съдим постъпките на другите. Това, че някой е направил някакво решение взела е категоричното решение нещо да направи. Може а, дори буквално да, да навреди на себе си, но ние нямаме моралното право да го съдим. Нещо, което а, 99% от нас го правят да съдят. Вижте го този какво направи. Не съдете, бъдете безпристрастни м свидетели на това, което. Нали, а, на човека, който има проблем, или пък на, на някаква обществена нагласа, но не но не съдете или пък не стойте безучастни към случващото се, а действайте. Направете си моралния избор тук. В случая и за това се падна и жреца. Точно моралния избор, моралния принцип. Да постъпим а, като християни или зависи от вашата религия но моралът в случая, нравствеността, тук ще ни помогне през, през деня. То като цяло от вас, това на замен си е и направо си е годишна прогноза, ако ме питате мен, но това, това са енергиите и посланията за, за деня. Надявам се да ви е било интересно и така и се извинявам за това, че се отклоних от, от дневната прогноза. Пожелавам на всички успешен и ползотворен петък!